кокаина, значи аз съм Марадона. Ако това дет имаш бомба, аз съм обезвредителя. Само изваждам, насочвам и стрелям с пожарогасителя. Питах я, дали иска да играм на бомбата. Скъсах я така, както ги къса кобрата. Бомба, за нея давам няколко милиона. Обаче не се дава, защото иска да я гона. Вечерно време иска фейстайм по телефона. И като я видя, викам и... Я клати тая. Бомб, бомб, бомб. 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 Обаче да я гледа мене, но добре ми е. Всеки наблюдава нейното движение. Раздвижва се и прави ми земе тресение. Тая бомба нараства ми проблемите. Направо подлудяваме, не знам какво да правя, бе. Дори и къд се караме, караме се, предавам, бе. Няма разправане, тя побеждаваме. И ако я досам, я знай, че тя гърми ми като бомб, бомб, бомба. Гърми ми като бомб, бомб, бомба. Гърми ми като бомб, бомб, бомба. Гърми ми като бомб, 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 бомб. И иска с нея те да правят драми. Ама никой с нея няма да се справи. Мами, всички луди ги направи. Тя всички до един ги гърми. Тая бомба прави бум, е shaking up the room. Право в главата ми стреля като куршум. Тя дига много шум и никой не я спира. Даже и Валери Симеонов я аплодира. Бум, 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 бум. Бомба, бум, бум, бум. Бомба, бум, бум, бум. Бомба, бум, бум, бум. Тая бомба прави бум, бум, бум. Бомба, бум, бум, бум. Бомба, бум, бум, бум. Бомба, бум, бум, бум. Бомба, бомба, бомба.